видите, реших да направя поредица от уроци, представящи Canvas елемента, който е част от новите свойства на навлизащия вече HTML5. В превод от английски Canvas означава платно за рисуване. По подразбиране Canvas елемента няма фон, нито рамка. Размерите му са 300 пиксела на 150 пиксела. Също така, платното е зависимо от резолюцията на монитора. По-късно, след като видите как се използва, как се чертаят фигура, т.е. прологане ще покажа в този урок, ще разберете защо. Нека започнем сега по-забавната част, самото писане. На кода имам една обикновена страница, нищо особено няма в нея. Задължителните тагове, HTML. Обърнете внимание на doctype, показва то е за HTML5, така казваме на браузъра, ще пишем HTML5 код. Имам title, то не е нужно да е. Canvas на момента има отварящ и затварящ так. Текста между отварящия и затварящия так се показва при браузъри, които не се поддържат HTML5. Ето ще ви покажа как ще се отворя страницата под Chrome. Ето няма текста. Отварям я с Internet Explorer. Ето показва се текста, което значи, че каквото да видите в този урок в Internet Explorer, мисля, че е смица моя. Няма да може да се види кода, само този текст, който е тук. Кода, който ще пишем е между скриптага. Задала съм едно ID на Canvas, за да може по-лесно да го достъпим. Ще ни създадем първо две променливи за наше улеснение при писането на кода, тъй като става много дълго, ако го пишем на ръка. И накрая ще правите променлива Canvas 1. Пишем document get element by ID. Пишем ID-то на нашия елемент. След това пишем var context 1 canvas 1, т.е. нашия елемент get context. Пишем за параметър 2. Първата непозната функция сигурно е get context. Тя представлява, всеки Canvas създава вид площ за рисуване, която преди всичко трябва да инициализираме. Това става с тази функция. Приема само един параметър за сега, който ни показва, че площта за рисуване ще бъде 2D. Надявам се правите разлика между 2D и 3D. Първо, нека пишем context 1. Fill style. Чрез fill style ще зададем цвета, който ще запълни фигурата. Нашата фигура нека бъде зелено. Ако сега се опитате да рефрешнете страницата, ще видите, че нищо не се показва, тъй като единственото, което сме направили, сме избрали цвета, но не сме начертали самата фигура. За тези цвета ще напишем context 1 fill rect от rectangle. Ако е по-лесно да го запомните, тази функция приема 4 параметъра. Значи първият параметър показва ще обясня. Първият параметър показва къде ще бъде разположена в нашата фигура по хоризонталата. Ето тук. Значи, това са координатите X и Y. Това е по вертикалата, къде ще бъде 20 еднакво мястото тук. Според релативно е разположено според нашите боди, тъй като сме задали друг момент, който да бъде спрямо него. Третия параметър задава колко е широчината на нашата фигура.
Четвъртия задава колко е височината. В случая ние начертахме направо квадрат, като височината и широчината са еднакви. Другата функция за чертание на правилници е текстуален, пишем stroke, т.е. контур, stroke style. Така ще зададем какъв цвят ще е нашия контур. Правилата за избиране на цвята са както при CSS. Може да ползвате Red, Green, Blue, Xcode, всякакви други. Нека да изберем да бъде синя, тъй като очевидно зелено малко трудно ще се вижда. Така, сега като рефрешнем нищо няма се получи, защото ние сме избрали нашия цвят, но не сме го начертали. Така да кажем, ще stroke rect. Ще зададем, за да можем нашия контур да бъде около нашата фигура, ще зададем същите параметри. Под разбиране широчината. Това не е сино, това е червено, така сино. Според по подразбиране ширината на контура е 1 пиксел. За да ако искате да го промените, просто пишете контекст 1 line up. 5, кажем 5. Ето как се увеличава. По подразбиране също цвета, ако не бяхме задали тук цвят, кажем, че няма цвят, ще бъде черен. Тук пак ще бъде черен, те се сливат. Другата функция при чертане на правоъгълници е така нареченото изтриване на част от триъгълник. Пишем на контекст 1 clear rect. Пак приема абсолютно същите параметри, както stroke rect и fill rect. Първият за хоризонтала, да се впадне вътре в начертание квадрат. 25 10 на 10. Тя би трябвало да се получи едно изтриване на участъка. Ето го. Едно изтрито правоъгълниче. Тоест цвета на изтриващото правоъгълниче зависи от бекграунда на нашия canvas елемент. Например, ако имаме canvas е с background color червено, също ще бъде червено. Това става. Приемете го, че квадратчето ни става, тази част става прозрачна и се вижда това, което е зад него. Може да сложите картинка, тя ще се вижда. Също така може да си стилизирате всеки нормален елемент с CSS. И това е за този урок. Може да чертаете квадратчета. В следващия урок ще ви разгледаме как се чертават paths. И после ще видим arc с математическите функции, синус, косинус и тем подобни. И после ще чертаем, т.е. ще рисуваме, все едно използваме Paint или нещо друго. Мерси за гледането.